Виждайки галерията от изграждането на стадион Христо Ботев, няма да пречи на тренировките в спортните клубове в инсталацията. Това беше уточнено след среща на заместник кмета Георги Тикюков с треньорите на ASCB Трейс, DANAIL Дамитрав, ASCK Тракия, Валери Дамитрав, SKHD Брилиант, Анета ZEL и MENOVA, SKHD Трейс и РИТ, Анастейжа Дженови Костадинов и представители на строителната компания на стадиона. Понастоящем има 10-дневен период на уведомяване за следващото изхвърляне на тръбите на тръбите за стадион Христо Ботев между улица Уорсови и Източния булевард. Това мнение изплаши треньорите, че по време на работа по електрическите маршрути, учебните зали ще бъдат затворени. И поискаха среща с производителя и представител на местната администрация. С това техническият директор на сайта Асен Кехайов подчерта, че закриването на клубовете няма да бъде постигнато. Временните пространства за паркиране, които треньори и родители, чиито деца посещават спортни клубове, ще бъдат недостъпни. Една или две седмици след започване на копаене, работата ще бъде завършена и местата за паркиране ще бъдат налични отново, обясни Кефейов. Заместник, кметът Титуков от своя страна заяви, че август е празничен сезон и че алтернативните места за паркиране могат да се използват за момента. Той поиска гаранция на представител на строителя на компанията на стадион, Христо Ботев, че до 15 септември работата по тръбните канали ще бъде завършена най-късно. След началото на учебната година посещенията на различни спортни тренировки са по-интензивни, поради което трябва да осигурим паркинг, каза той и отново получи застраховката на техническия директор, че това ще се случи.